Добър ден! Аз съм доктор Савчева и заедно с Фемина Клуб ще представим Майчин дом медицински център, на който аз съм управител. Майчин дом медицински център е разположен на територията на специализираната болница по акушерство и гинекология Майчин дом и е нейно дъщерно дружество. Намираме се на партерния етаж в поликлиничната част на здравното заведение. В центъра работят специалисти акушер-гинеколози, освен това разполагаме още и с специалист по образна диагностика и специалист по вътрешни болести. Освен женската консултация, която е приоритетна за центъра, ние разполагаме и с високо специализирани кабинети, като например кабинета по детско-юношеската гинекология, кабинет гинекологична ендокринология, кабинет онкопрофилактика на гинекологичните заболявания. Центърът разполага с 13 акушер-гинеколози. Всички акушер-гинеколози работят по програма Майчино здравеопазване. Тази програма е приоритетна за здравеопазването както на центъра, така и за цялата страна. Включването в програма Майчино здравеопазване става с направление, взето от личния лекар, направление номер 3 за акушер-гинеколог. По програма Майчино здравеопазване бременните биват разпределени в различни групи. Бремени с нормално протичаща бременност, бремени с патологична и високо рискова бременност. В коя група ще бъде включена бременната жена, се преценя от акушер-гинеколога, който я включва в своята програма. Средностатистически всяка жена има право на следните прегледи. Казвам най-общо за нормалната бременност. Едно посещение в първия триместър на бременността, по едно посещение от 4 до 8 месец на бременността, 9 и 10 месец, 2 посещения месечно.